на фотото. Ти мотора най-широко. Тук гората. Да, това е пусне мотора. Пусни мотора, смятай, че гората. Изглежда колко време го... За много време? Да. Го преполови. Колко преполови, то мина 2/3 вече. Ще го сряза вече. Латка. И мен макара. Че като да, като е под много голям ъгъл и заклинва. Дай, дъпай. Ще трябва да носи шерп тебе, за да режеш древа в тази ръжка. Не, просто отваряш ръцете малко на страните. Да. Защото ти несъзнателно ги събираш, като правиш така. Просто ги правиш от тук. Или закачаш на големия пръст на крака. И движението голямо. Пак не знахте ли руснаците какво правят за цепене на дърва, бе? Това с колата ли? Това с колата с... те го връзват за джантата, бе. Тия хора. Изръмбих се. Ой, Вол, ти ще кажа, че ти се умори, бе. Давай, ти си българин. Ти е готово. Обърни го и го тресни, то ще падне, бе. Трябва да има финал. Финален гранде.